Наградата на Съюза на българските композитори за най-добро изпълнение на нова българска песен от български певец се присъжда на Паша Христова. Премия Съюза българских композиторов за лучше изпълнение новой българской песни българским изпълнителем присуждается Паше Христовой. Остани. Остан се в моих мечтах. Музика Николай Арабаджиев. Текст Димитър Василев. Аранжимент Николай Арабаджиев. Пее Паша Христова. Далече в сънищата и в мечтите, хубава, когато идеш, два пъти по-хубава, когато си пролетния топъл вятър. Хубава, когато идеш, два пъти по-хубава, когато си отива. С които моите дни, нощи греят, с които